На днешния 1 април в детска градина Иван Пиявекилов в град Копривщица беше весело и забавно. Гост от големия екран бе знаменития български умник и шегаджия Хитър Петър. Така учителката Пенка Иванова, която е и директор на детското заведение, започна дискусията за приказката, приказните герои, веселите и забавните истории, записани завинаги в страниците на народната и авторска приказка. Учениците от 10-ти клас Диляна Дюлгярова и Лалка Димитрова бяха подготвили поучителна и забавна презентация по приказката «Дядо Вади Ряпа», която бе представена на децата. За мълчуганите бяха приготвени и забавни картинки за отцветяване по темата от приказката. След веселото приключение, децата излязоха на двора да се погрижат за насадените цветя в края на миналата седмица по идея на Никол Важарова и Пенка Иванова. Към учителките се присъединиха и най-малките участници в засаждането на цветята, които превърнаха двора на детското заведение в цветна градина. Това бе една от инициативите, която сложи начало на редица мероприятия за отбелязване на седмицата на гората в детското заведение.